Не ми завърти тук малко към огледалото. От една страна или от другата? Е така? Е така, да. Е така. Много добре. Здравейте, приятели. Здравейте, приятели. Нещо му трябва да измислим. Здравейте, приятели. Здравей, Ютуб. Не. Здравей, Ютуб, брат. Не мога повече. Трябва да измислим нещо интересно за започване. От сорта на... Хай! Не, хай, пата. Така, един прекрасен слънчев ден. Годината е 2725-та. Аз съм Орлин от бъдещето. Бати... Нещо друго да измислим. Какво да измислим, не знам. Няма да измислям нищо. Така, по същество. Днес отивам да снимам една доста добра мацка. Денят е прекрасен, температурата е минус 2 градуса. Да, аз да не станах си на тиго, температурата, това не е нищо. Мога па все пак някой да го интересува. Нали, приятели? Приятели, бата. Така, в колата съм. Да, то поне не се вижда, че съм в колата, бата. Това не беше смешно. Така. Отивам да снимам една много готина моделка. Ще ви. Така, от начало. Е така, следно ме снима, следно съм с оператор. Отивам да снимам една много готина моделка. Ще направим такова секси видео. Мацката прави бельо за момиченца. И ще направим рекламно видео на бельото. Ще стане много готино. Ще направим нещо интересно. Денят е слънчев, както казах. Аз бате се едно записвам само звук, то не се вижда на камерата, нали? Така. Ето сега сменихме перспективата. Оператора се премести отпред. Няма само аз да снимам, я. Бате, най-якото от цялата работа в 2700-та година е, че... Чай, че съм си изключил колата. 40 лева, 14 литра, бат. Няма проблем. Ако искаш, айде. Така, на локация сме. Само искам да видите, сега като ви покажа после и моделката, и да видите какво слуша. Добре ли е? Ето, започваме. След малко моделката ни е готова. Само искам да видите за какво иде реч. Браво. Направо ще стане видео един път. Светлето е топ. Айде до след малко. Чакай сега да видим. Я обърни се срещу мене. Да. Това не е гръм. Той сега да видим. Той се почва мен. Срещу към. Добре. Даваме да ротираме. Добре. Ти знаеш. Продължаваме така. Уникално. Да, малко дай контакт, а така очите с камерата. Супер. Така. Е, това е, продължава. Много добре. Така снимам близко лицето, гледай в камерата. Това е. Продължаваме така, браво бе, Светле, ебало. Да, с надолу снимаме краката. Газария страшна. Браво. Стоп. То аз няма да ги снимам кой знае някой. Абе пак ще ги снимам някой. Чакай, че пипам. Добре, давай. И как въщи са това, слънцето, много яко. Я дайте лице към мен. Дай ми са дупе. Така лице, дупе се дава пътната. Браво. Стоп. Газаринка.
Ако си някак е така централно да се хвани, виж, виж кой яка по такова, да се хвани и тая линия. Ами то трябва да се хвани. Абе, така е много, стой малко. А, брат, ти си. Позими. Човек, това е много добро. Това е скандал, брат. Това е скандал, брат. Така, стой са малко. Мале, става брутално, брат. Направихме чудеса. Направихме чудеса, брат. Бруталия. Бруталия. Само искам да видите за какво и да речи. Направо бруталия страшна. Да. Бекстейдж едновременно. Секунда. Давай, светлите си. Добре. Продължавай. Така, много добре. Още маничко. Бруталия. Просто бруталия. Много добре. Стоп. Така. Стой само тук да пробваме. Ние сме професионалисти и трябва да... Давай, светле, ти си позираш яко. Много добре. Давай, продължавай. Малко движение, така. Много добре. Диви ръце. А, е това, е това, е това. Е това е. Пусти ръцете надолу сега. Аре, дай ми и гръбче. И сме готови с сторитата. Че все пак да не показваме панова, нали? Направо сме великани. Великани. Къде сте виждали такова нещо, а? Това беше всичко от нас за тази вечер, драги зрители. Стараш да бъдеш.